мисля, че сме се справили добре. В условията на една много тежка обстановка за тези, които не знаят, но припомням, че от едната страна на България е Черно море и Крим. От другата страна на България е Истанбул. От третата страна е Скопие, където вече, за съжаление, толкова време не може да се даде правителство. И Косово. Затова аз считам, че победата на ГЕРБ, победата на нашата партия има изключително важно значение за Европа и за нейните външни граници. Разбира се, сега е модерно да се говори срещу Европейския съюз, да се говори срещу бюрокрацията или да се обяснява колко е лошо. Аз истински се радвах на сравненията, която шведската колежка направи за една къща. Да, действително Европа е нашия дом, вие сте нашето семейство. И дали е лошо, не знам, но това е най-хубавото място да живеем в света и всички искат да живеем в Европа. Така че да спрем да се самобичуваме и само да си изтъкваме своите недостатъци. Европа се справи прекрасно с финансово-икономическата криза. Нашите приятели от Гърция успяха да преодолят, минаха през популистската вълна, но аз съм убеден, че скоро време те ще победят. Едно нещо ще кажа, което считам, че е много важно. И не би било лошо да се вслушвате по-често в нас по тази тема. Ние сме на границата с Турция, на границата с Черно море. Няколко години държах позицията и настоявах точно това, което Батра каза. Не може да махнем вратите в къщата, а да махнем и порта. България имаше най-добре защитената граница на Европейския съюз. При влизането в съюза ние бяхме принудени да я махнем. Сега изградихме наново. Но вече и благодарение на тези 160 милиона евро, което сърдечно благодаря на Европейската комисия, на всички колеги, които ни гласуваха. И сега отново имаме пак най-надежната граница. Нека мигрантите да ги държиме далече от нашите граници, в зоните за сигурност, а тези, които идват, да минават само през официалните контролни пропускателни пункти. Това от 2-3 години го приказвам и съм убеден, че това е решение. Няма повече да губя времето ви. Пак ви благодаря. България е стабилна държава. По време на нашето управление ние си предизвикахме пресрочните избори, за да потвърдим силата на ГЕРБ и че тази европейска про-натовска позиция и политика България трябва да държи. Ръсме икономиката 3,8, 27% външен дълг, 0 инфлация, 14 милиарда фискален резерв, 7% безработица. Държава, която спазва мастерските критерии, дефицита ни е не нула, а за първи път последната година излязохме на бюджетен излишък. Така че, уважаеми колеги, да спазваме критериите на Маастрихт, да спазваме правилата, защото само това ще доведе и сигурността в еврозоната. България кандидат сега с новото си правителство, дай Боже, за чакалнята на еврозоната, за да изпълним всички си ангажименти. Пожелавам успех на конгреса и още веднъж няма по-добро място от Европейския съюз. Да си го пазиме и със самочувствието, че е изградено такова и от нашите предци и от нас, и така ще бъде, да си защитаваме интересите пред всички, които предвещават края на Европейския съюз. Благодаря.